нататък ми предстои само да ви кажа, че в 16 часа журито ще обяви резултати, ще раздава награди, ще каже кои ще участват в гала концерта. Искам сега едно специално изпълнение, което ще бъде като апогеоз на нашия фестивал, защото тук се събираме хора от всякъде, но идеята, която имаме, е една. И сега искам да помоля момичето от град Черноморец, елате тук. Тук е елате. Той да не е вкъщи да отказва, елате тук. Искам да ти помоля заедно с тях да изпееш песента Силна българската гара. Може би го няма като синдек, има ли като синдек? Сен. Вуаля. Аз съм сигурен, че всички ще пеем гара, това че е Ники, всички. Може. Эскизы не поют, деревья не растут, и только мы плечом к плечу растаем землю тут. Горит и кружит слава небо на нашей родиною дым, и значит нам нужна